Фахи търси Боаза, успява Боаза да открадне топката и това е 2 на 0 за Бирмингам. Отново като чели от нищото идва и второто попадение за гостите. Фулъм успява да вкара гола за 2 на 0. Грешка голяма на бранителя Чембърс. След това много технично с левия крак. Изключително техничен удар на Амиор Боаза. Вижте, от тук ще се види много добре. Лекичко плъзна топката с фаут Боаза покрай вратаря. Малко футболисти са способни на такова изпълнение. Но грешката на бранителя на домакините Джеймс Чембърс наистина беше много...